И какво става, хора? Вие сте с XX Pro X. Днес снимаме на Майнкрафт с сестра ми. Здравейте. No survival. Survival. Оп, я секунда само. Хоп. Еп. Къде си, брат? Не знам дали има нужда от камера. Аре, за дърво. Да, това ще е една нова поредица, в която ще оцеляваме. Поне 5-10 епизода, предполагам. Аз правя крафтинг, ти не да и преди сега. Не съм се засилила. Тази камера къде да сложа, бе? Гледай, бе. Касо. Еп. Да, аз трябваше да снимам още с едни други приятели, ама те се отказаха. Беше късно през нощта. И така, иначе бяхме 4 човека. И направих едно оцеляване, на което бях го снимал. Ама самото приложение трябва да се разправя нещо с... в компютъра трябва да влизам от самото приложение за снимане. Там трябва нещо в YouTube, някакви настройки, че да мога кача клип над 15 минути. Затова сега ще оцелявам сама сестра ми. Да. Вече им запечка. Такова камъни. Камъняк. И да, като казах, че това за компютъра над 15 минути не може. До 15 минути ще бъдат всички клипове. И сега мързи да ходя компютъра, се разправям, влизам в YouTube оттам и затова. Да ми преработвам всичко друго. Добре, ай. Опа, нещо ми повдя. Автоджойн. Правя това, печката. Аз па си преработвам дървата. Дейвид, имам стак и 20 дърво. Преработвам. Браво. Хоче да си го осиновим. Беше си го осиновяваме. Направи един чест. Готово. Не знам, аз си направих каменни айтами. Е. И знаеш какво ти предлагам за храна, вървиш? Ние не сме на лошо местенце. О, виждам крава. Да, направи си. Няма. Ела ще дам. Прасо. Ела. Чакай да си убия прасо. Да, внимай с кучето. Аз ти ги фърлям по ти. Ще идваш ли? Да. Още един. Глека се би с прасето. Хора, скивайте я. Скивайте я, хора. Айде, ето. Камък и... една прачка. Е, това ти е за един камък. Добре, аз ти за храна, ти събирай дърво, камъни... Дърво и... Бе, дърво и камък главно, аз ще хода. Аз ще хода с полко. Вари, ти събирай камък и дърво. Да, бе, да ми изядат зомби. Няма да изяде нещо. Ще по-лесно. Ами, по-добре отколкото да умрем от глад, Аз му се направи един меч. Тебе като знам. Аз му се направи. На същия баем бях снимал с един приятел. Си меч. Само за това има. What the fuck? Това подземие нищо не се И с вижда. какво предлагаш да копая? Мискирка с какво? Боже. Еми да. Но това не е смешно. Айде, какво стана? Аз не намерих никаква храна. Отидох да вия една мина. Чакай сега. Отивам. Между другото, от новата версия, не знам сега, що не снимаме от нея, трябва да я пратя в шарейта. От новата версия може да правим команди. Вие може да правим команди. Добре, аз снимам от новата версия. Не снимаш новата. Снимаме от 15. От 15-ката бета. 0.15. Да, бета. Аз събирам колче. От това снимаме.
А то трябва Е, от... за мен, на мен на таблета ми прави. Е. Да се гледам. Аз тук ще направя едно местенце, където стоим през нощта, че като гледам не сме засилили убием овце за легла, че няма. Намерих кол. Намерих кол. Yes. Имам 4 кола. Да обърнем кол. О, при Айде. мен... Да, бе. Той ще трябва камена какво взема. О, при мен е много повече кола. Все пак кола е най-срещаната рута. Колко време стана клипа? Опа. Малко. Е, поводявам. Вставай. Еми, 6 минути. И до никъде не сме стигнали. Не баш. Мина почти половина. Мина 15 минути. 7:50 трябва да са. На половината. Къде бяхме, бе? Къде не беше холмето? О, аз те виждам. Значи, Какъв джъмп взех там и саплинги. Много често. Къде да са от тази камера дразни ме? Ето долу пъгна. Това. Трябва ми 2. 17 колец. Не можа да издържи тази кирка за още 4 камък да направя един стъп. Така 4. Но оставих 2 пържоли в чест. Само 2 са за жалост. Остави това. И сега. О, ти ли бръкна в честа? Ето в честа малко торчове. И готов съм. Това тук и това тук, защото вече ме дразни. Дейвид, върви ти копай. Не ми достатъчно. Какво да купая? Камък? Каквото намериш. Хора, като вместо да бавим всякакви път да събирам айтеми и такива работи, спирам го на пауза и докато съберем камък, дърво, такива и ще дай. И здравейте, ние пак сме тук. Да, събрахме малко айтеми и става нощ. Ето имаме стаки 10 още от преди това. 30 стаки половина камък. И така. И да, смалих камерата, защото тук, където и да са, само ми пречи. Даже не знам изобщо има ли смисъл да снимам с камера. Но окей. Какво правиш, бе? Ми опитах се малко. Да. Паднах долу. Долу отида. Какво ми се заограждаш горе? Виж долу какво. Копали сме камък. Цял стак. Да има. Гледай, бе, как ми цепи. Аз имам факел, често съм имал факел. Сега какво ще правим през нощта? През тази бурна нощ. Я мръда и малко. О, бе, я чакай, бе. Наблюдавам скриш. Дефисик. Бек. Вива, зомбитата вече са официално включени. О, да, хора, и храната не сме много зле с нея. Дано не си взел меч. Върни... не, той е в мен. Не ги включвайте. Паяче, маяче... Оби ги. Един до тебе. Точно не го ти го. Те са 3 паяка и един във водата за тебе. Го качих се, бяги. Аре сега PvP бързо, аз ги бия, бе. Бъгна. Мага, подминаваме. Бия ги, бе. Готово изпопребихме ги. Зомбита. Да. Много. Обесихте грозници. Че ме удари. Куче, Мале, вива 2-3 сърца. Мале, паяци. Защо ми цепи така, бе? Какво се случва тук? Не дейте, че много, че храната не е в множество. Де с
Умираш ли, бе? Не, страх ме от тия грозоти да не ме убият. Ям, бе. сърца. Ми купи си. Ми дай. Бато аз нямам. Имам Аз тук бих пайка. 4 сърца и половина. Ето я пая жената. Ми взима я, тя ни трябва. Пая жената ни трябва. Пая жена. Слагай всичко в честа. Я наблюдавай от едната страна с другата, че... Не, знаеш ли какво? Не знам какво. Бива, я виж. Тъглайф. Ти умираш докато се биеш, виж. Тъглайф. Чакай. Виж, бе. Какво? Какво правиш? Ми аз ям спокойно. Я влизай долу в мините, стига си ми висял. Влизай. Влизай долу. О, не ме удрява на малко сърца, съм ти глуха ли си казах ти Аз преди съм на малко. малко сърца. Ми ще сега за това удара. Не, влизай в мината. Не с това. Стига да е на половин сърце съм. Един удари си рип. Ето е спалнето тук. Да те убия. Да, и си изял цялата храна. Ти удали си, аз сега печа. Угаси тия зомби. Зомбаш. Готово, взех храна. Ето гледай в често коста. Угаси зомбитата. Няма да ги угаса. Ми ще умра. Еми умира, ние играем честно. Даже аз отивам да търся такива. Зомбите. Това, какво си ти, бе? Зомби с броня, моля ти се, ела Yes. тук, че съм на 2 сърца. И ми даваш бутушките и казваш. Yes, сал прайс. Бегич. Едно сърце имам. Аз не бих голяма част от него. Аре, какво даде? Какво дропна? На мен ми дай или каска, или бутушки. Ми каската я няма, наризника го няма. В мене. Аз си сложа това. Ти вземаш каската и наризника. Да, мерси. И виждам пая, който стои. Трябва ни много пачи. Хайде влез в минута. Чакам те от 2 часа. О, боже! Защо ние да влизаме в минута? Аз искам да се бия. Не ми казвай, че виждам бейби зомби. Виждам дебел паяк. Ето, спална се едно с каска. О, Дейвид, Ендърмен. Крипър. Ендърмен. Зомби. Дейвид, крипър. Къде е крипър, бе? Я чакай, искам това зомби да си го взема. Вземаш? Каската искам да го взема. Окей, вземам. Помощ, умирам. Ба, един ендърманка ни гледа мазно. Моля ти се. Защо? Заби Помогни ми. ми. Мен ми заби. Аз умирам. Вече не ми заби. О, удари го за последно. Къде е каската? В мене. Ето, Дай ми. един ендърман наднича за тъгъла да ни гледа. Къде са тия крипари? Къде е Ендерман? Той май съм ушна. Камо наднича тия очи. Да отида ли да го Моля посреща? те, пази ме, докато си слага каската, че нещо ми. О, зайк. Видях зайк. Ето го ендърмана, той наднича. Къде е? Ето го, там за тъгъла. Там за тъгъла. Къде ми е меча? В тебе? Да. Да, в тебе е верно. Как викаш, той наднича? Да. О, ела долу в дупката, за да спираме епизода. Колко минути сте? И 14, то най-много 15 трябва. Идвай! Е така, да се види за един епизод какви хубави брони си намерих. Приятели. Довиждане, приятели. Не, бам се. Еми, хора. Къде снимаш? Ето насам. Чакай малко. Насам. Спри за малко. Довиждане, приятели. Готова ли си? Еми, хора, абонирайте се, лайквайте и чао.